сега задачата за тази сутрин е следната. Ще продължим с земните форми, формите на ландшафта, които, както разбрахме от скалата на постоянството и от модела за относителното приоритизиране, ландшафта е изключително важен за... Защо? Всъщност, сега го повторим. И от ландшафта зависи как ще си направим жилищата, градите, оградите, инфраструктурата. След това вече са дълготрайните растения, които да им заседим да ви спрямо това нещо. Трайните насъждения. Сградите. Сградите. И всичко надолу зависи от ландшафта. Градините, зеленчуците. Дори чрез него, от него, нали, ще всичко, което е надолу, ще се в скалата на постоянство, но дори ще може да тушираме и климата, и релефа в някаква малка степен. Да, и да създадем микроклимат чрез микроелефите на ландшафта. И сега идеята е следната. Всеки си има листчета, има си химикалка, да, за да кажем 5 минути, да напише на отделните листчета. Имаме два вида форми, създадени от човека форми и форми, които наблюдаваме в природата. Естествено. Които са създадени от, природа, от самата природа. Тоест на вашите листчета няма значение, не е нужно да ги разделяте, а просто за 5 минути да напишете на всяко листче по една форма максимален брой природни форми, които може да се сетите. Например? Например, човешка създадена форма е тераса. Терасиране, тераса, а природата локва. Искаме да напишем... Ама езерото може и двете. Моля? Езерото може и двете. Езерото може и двете, да. Няма значение. Просто написвате на листчето, даваме старт на таймера, максимален брой форми, човеш, създадени от човека и природни. И от човека и от природата, не само природата. Без да ги делите, без да ги мислите, просто каквото се сетите. Добре. Да, има въпрос, на всяко лище по едно пише. Да, на лище по едно, за да може после да ги залепим. Добре. Аз ще разделя дъската на една страна, нали, човешки, на едната природни, да. И така ще лепим лищчетата. Виж, пишем на форми.
Някой отвън звъни. Ще слушаме лимон. Да, бе, да. Ние винаги слушаме. Ние слушаме лимон. После се трапираме от това слушането. Сега който е готов, вече може да, да се качи и да почне да лепи форми на двата вида, с природно създадени, създадени от човека, като така може да е малко раздалечено да ги залепваме, за да може да се оформят като групи, т.е. следващия човек отива и лепи своите, само че първо ги групира, които са подобни, например хълми и планина, и освен това не лепи втори път същата. Тоест, ако има река и вие сте написали река, няма нужда да залепете вашето лище. Може да се пореже челапа рулетка. Една цепочва да наподобява за природната форма, да бъде срещу тази, която е човешкото зло. Ги лепиме всеки или всеки? Не всички да ги лепиш. Е, там съм нарязал. Който може още ти да се нарежеш, защото няма да стигне. Тъй реже един, че се почва да си лепи и така. Добре, айде. Ещо летящите става много. Да, да, лепете. Ама не си залепите сега на всички лищата с кой, защото ще окаже, че ви се повтаря форма и няма да може да я залепите. Няма нужда. Макар че Юлия е първа, така че не имате. Да. Колко пъти ще било като ще? Доста. Поне се е масло. Да, може. Те са които могат и така да бъдат. Така не ще ни разберем. Ако имаш там, съм сложил едната стена, това е много друга. Ако искаш ти лепи тук, ще се по-близко. Какво е нанце? Нанос. А, нанос. Мисля, че трябва да е. Да, нанос. Да.
Не имаш ли да ми дадеш като аз? Не, няма повече. Аз съм. Това съм, ти ги дадат. Имаш ли своя вълни? Защото има много вида. Гора просто. Ето едно лище, една гора. Няма значение, сега говорим за реформата, не за... Тож вече там, нали? Лъкатуш? Ако няма, добрата дума лъкатуш. Да, Терасов. Тераса не е като. Тераса има. Терасиране на къщата ти. Не, моето не е на къщата, моето е на земята. Аз съм записала на нас. Ако имам двор, няма да се казвам на къщата. Ама, примерно, на къщата, тя стара на форма. А, има се нужда от това. Не се вижда. Пак може да пишеш просто. Даже имам два момента. Това са такива пишечи. Не може да не си усетил или ти си усетил за тях. А той да е да покажи. Да, ами не, това не ще обсъждам. Не си няма да сваря. Ако ги обсъдим, просто евентуално може да се окаже, че ще си добре. Аз сещам за още по-добре.
Мама ще е. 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 Аз много се искаше така да ги изглеждаме. Да се разстрани. Там има тази. Ама има ги. Вече ли искаш, че отбрати градството в дата? Аз не е. Там ми правеше. Това си пътем от Делкарса. Там ми ще го има вилна, че остави вика от Брега. Не, няма. Разбаваме. Вижте, Делки. Да, имаше, да има Делки. Дай да режа. Супер на грижда. Делки от Брега. Това си ще го разказваме. Аз попълно си бъдам. Je laisse l'eau du trempage. Non, après le trempage, tu rinces très bien. Je le fais en feu, il n'y a pas besoin de faire bouillir le feu. Un peu de sel. Ouais. Et une nuit juste. Ouais, une nuit c'est parfait. Ça gonfle très vite. Ok. Merci beaucoup. Това не си писал в села, има. Тук не виждам езеро, там са едно езеро.
Дай да сложим тук едно списъчно, да е на езеро. И това по-скоро това да го предикваме сега, като да се забере. А, ето към да скакаме. Ето тук е форум. Не знам, как сега има тези време се разбира. А блатно има ли? Има. Има. Злато. Ето 2-3 години за лайка. Залата, за да може да си ги виждаме винаги. Те при дизайна ще са много важни да ги има под око, така че някой може да ги после по някое време да ги разбери. Добре, значи много форми. Кой иска да ги прочете? Стегнато, ясно и... Да. Форми създадени природно. Урва, поток, вулкан, склон, ждрело, стръмен склон, планина, долина, речни меандри, река, пещера, водопад, ендемична гора, нанос, сталактит, наклон 5-10 градуса, било, връх, хълм, възвишение, върховити хълмове, дюни, вдлъбнатина, пътека, езеро за диви видове, ливади, каньон, плато, поле, свлачище, вулкан или кратер, пасище, скала, наклон 15 градуса по Целзий. Някой е да бъде оригинален. Плато, сипа и... Аз по-ще кажа, че съм го написал. Седловина.
скала, не знам дали казах, равнина, зъбери, извор, плато, котловинно поле, било, дере, оазис. Кое? Пропусна малко. Какво съм пропуснал? Ждрело. Ждрело. Водопад. И още нещо. Ждрелото го казвам. Водопад. Кой не прави човек да му попадне листчето на дъската? А пък релефите създадени... Това пластото има два пъти мисля. Добре. А другата, да, от другата страна? Релефите са създадени от човека, са повдигната лека, тераса. Какво пише там? Пионерни видове, което... Да, масло. Мазе, стълбище, кладенец, изкоп, дренаж, канал, лехал, вошна градина, също не му е там мястото. Бетонова стена, бункер, типи, лакатуш, нива, купчина, строителни отпадъци. Покрив, детелина, такава асфалтова, да. Дига магистрала, тераса, дига пак, язовир, пътека, езеро, могила, вкопана лека, насип, окоп, тунел. Това ред, какво означава? С насъждение. Лекания. Каменен зип, път, алея. Подпора, алпинеум и нещо. Мандала. Мандала? Трябва да покровиш. Решувам мандала, че оставим. Добре. А какво е речни ли Андре? Меандри са тези два на река. Като Нарда прави така и имаме две от тях, които ръкавите се събират и тя си отнесе. Така. Маджарово на Арда. Виждам. Бъде? Снимка на Арда, но Маджарово. Много излекам. Трябва много време. Ще река Меандър. Виж, река, виж. Сай, да. Щото се вие. Единствено, като ще трябва да се прилича. Само че виждам, че ще ме не се вие. По-право. Така, аз също. Здравейте. Нахвърлях някои, които не знам дали ги имаме, има ли чинампа? Няма. Да запомним най-продуктивната система на планетата, пермакултурна. Където може да бъде грозно. Тя може да бъде и природно и човешки създадена, нали? Ров и насип сигурно ги имаме. Насип има на ров и ама. Ров имаш нещо, да купим. Аз имаш ли има изкуп имаш. Да, сложил съм ги на едно в смисъл на... Нали, че те са мъжки и женския вариант на една и съща форма. Вдубната и повдигната леха сигурно ги имаме. Вдубната и тая има, а вдубната няма. Не има в копана. Копана може. Да, т.е. ги имаме къде са. Добре, да, айде, това е повдигнатата. Не е зимата. Къде е копа? Така, Хюгер Култур, сигурно го нямаме. Той от една страна е разновидност на повдигнатата леха, от друга страна не е точно. Някой може да обясни какво е. Да, това е хлъмчета, които се правят изкуствено, за да може от едната страна, която е смешно, да се спосажат култури, които обичат повече слънце, а от обратната такива, които обичат по-малко. Да, това е определение за повдигната леха. Това е разликата за повдигната леха и хигер култура. Съдържанието в който се да, може да е пълни с дървета. И виделето така се прави, има дълбока гнилата материя. Разликата е, че повдигнатата леха е натрупано пръст, нали? Докато Хюгер Култура е пак натрупана пръст, да, но вътре има дънери от растения, които колкото по-нагоре се качва, са с по-малък диаметър. И тези дънери служат, за което казваме. Може да има клони и фактически едното е просто насипана земята, с която разполагаме, а другото е, когато сме вкарали различни видове и дървесна материя в това нещо. А това не се ли прави леко вкопано в земята? Може да се прави леко вкопано, а тук при нас ще видите модел за други видове хюгер култур, което е както е склона. Нали се прави стена.
дървета и тук се прави това нещо. Или за другия вариант, който е пък изцяло вкопан. Това са дървесните дънери. И в крайна сметка той изглежда е така. Тоест може да не си личи нищо, може и дори да е леко дърнат или леко изпъкнал. Но това е хюгер култур, който е за още по-сухи условия, защото все пак Зет Колцер го промотира, нали, го представя това нещо и то не си е много полезно, но и той, както и някои други автори, не изтъкват специфичните условия в зависимостта на тяхното място. Например, Фукока казва, не подрязвайте ложките, нали, те ще станат големи оригинални през 9 метра, през по-голямо разстояние ще ги седим. Да, това е точно така и е чудесно за неговия климат с крайбрежието на Япония. Нали, с меки зими, с влажно лято. Да, и аз началото тук желен пробвах на 900 метра в Балкана да го правим и дърветата, лято върховете им изсъхват и се самоподрязват фактически, а пък зимата измръзват. И в крайна сметка тук при толкова бедна почва, той също е явно при по-богата почва човека, защото тук при тая бедна почва, аз по-добре аз да ги подрязвам тези дървета, вместо да ги оставям на сила да бъдат подрязани от самата природа чрез измръзване и съхване и да създавам малки, по-компактни дървета, където ствола им да дебелее и силата да се концентрира. Отколкото да, само на някои места ще видите големи екземпляри, където наистина има почвата, има условията, влагата и почвата, те да станат големи. Иначе щем не щем, колкото и да ми се иска. Даже първите ми опити за даване по поклока и то без предварителни работи за обогатяване чрез внос на животинска и растителна материя и на дървесина специално. Имаме даже със зеления отбор, първото залесяване беше 2009 ли година, 2010 да е било нещо, 10-11 може би, но и до ден днешен тая круша си е толкова висока. Просто защото на много неподука дойде, после папа Ян каза ми, филяхи тея дървета, да е така ги съдиш по ливадите без никаква подготовка и никаква грижа, е сега да направиш едно бебе и да го ставиш е там, нали, то ще умре. И наистина много умряха, някои в никакъв случай не са стигнали до плододаване. И тогава аз си давах сметка колко са важни релефите, ландшафтите и започнахме да влагаме усилия в тази посока. Тук съм написал резервуар, просто като разлика от езеро и язовир. Резервуар е когато е бетонно, нали? Може пак да е вкопано. Често пъти е с правилна форма, малко е, разбира се, много близки, те са нормално да си близки. И тук съм си отбелязал още някои основни моменти, което единия е да интегрираме форми на релефа. Тоест, можем да направим тераса, която едновременно с терасата да бъде и лъкатуш и суел. Т.е. това хем е тераса, както тук е хем е тераса, хем е хюгер култур. Сега ще ги разгледаме. Отбелязал съм си едно нещо, което само по себе си е важно, което е съдене. Тук някъде го имаше даже линия, някой го беше написал. Ред, да. Т.е. самото засаждане в линии е неестествено. Абе, ще го говорим сега. И една форма, която е малко специфична от Джузепе Саникандро, още не съм измислил по-готино име. Той я нарича наденица, сосич. Но това може би е начин наденицата малко да ни се дигне в очите. Защото, както знаем българската поговорка, който опитал наденица, опитал всичко. Но има и светлина в това нещо. Така, добре, сега да опитаме да ги дискристализираме по някакъв начин. Не виждам нещо. Тоест, губи ми се. Една. Ето тук ще я напишем. И тя е ключалката. Помните е ключалката. Това е просто, защото я мисля, че някой ще я напише.
Няма, няма съдето. Като... помня, нали, тя е пак повдигната леха, обаче можеш да влезеш вътре, за да си я работиш удобно, да сте на това ниво нещата. Тоест, това е бурнато, а пък е една повдигната леха с форма на много затворена подкова. Нещо друго, тук не виждам, което да е... Но, това, което искаме да отбележим, е интеграцията на форми и интеграцията на форми и модели. Че, например, този насип ти можеш да го направиш във формата на спирала, във формата на вълнообразни линии, в, могат да бъдат като петна на много места, т.е. да си спомним моделите. Нали, както виждате, ние много неща хвърляме от 2-3 месеца на масата, така да се каже, и ги изучаваме. И сега трябва да почнем да правим взаимовръзките. Т.е. пермакултурата, както интегралния подход, те са подобни на самата нервна система на човека. Нали, ние с един и същ брой неврони, ако имаме повече връзки между невроните, можем да извършим повече работа, а пък ако имаме по-малко връзки между невроните, не е толкова продуктивно. Тоест ние се стремим между всичките елементи, инструменти на интегрални подходи, всичко това, което от пермакултурата сме учим, просто се упражнявайте да опитвате всяко с всяко, дали по някакъв начин не може да се свърже и дали не може да си подаде ръка. Примерно формите на терена със 7-те навика на високоефективните хора. Просто можем да влезем и тогава се получава, нали, един много голям брой от взаимовръзки, но ние нямаме нужда да ги учим на изуст, защото ние сме научили основните градивни елементи и просто можем да си правим комбинации между тях и по този начин да постигаме успехи в живота и в стопанство. Това е евристичен метод. Благодаря. Вълче. Така, сега, има ли нужда ли тези форми да бъдат нарисувани някои или си ги представяме в главата? Тоест има ли някоя форма, която да я прочитате, обаче да не я свързвате с картина, да не ви е ясно какво? А, наданицата, добре. Бе, тя картина излиза, ама не. Съдържанието е различно. Макар, че пак... Пак е от всичко, да? Няма се изказвам. Пак е от всичко, да. Често пъти от палъчни неща. Не! Урва? Кой се дъхни урва? Много стръмен. Да, това е като ждрело, като дефиле, като долина, обаче тя може да е, нали, все по-стръмна и там са, нали, долина, ждрело, дефиле, а вече като е много стръмно е урва. Или каньон, още по-стръмно може би. Ама това е чуждица, реално. Да, чакайте. Каньон е по-широк рибът. По-дълбоко е каньона и... Да, по-дълбоко е каньона. Когато от десно да скали скала, това не е урва. Урвата е друго. Значи етимологически всеки човек е нормално да по някой да подразбира малко различни неща. Въпросът е да им вдигаме главата си и да се уточняваме помежду си кое как ще наричаме. Също ние виждаме, че едните форми са желани, едните са нежелани. Малко. Имаме сипе и имаме урви и това звучи малко страшничко. Ти би искал в двора да имаш урва и не имаме и урва. Как? Свлачище пишеш. Свлачище, да. И в двора да имаш магистрала за телевизор. Май предпочитам свлачище. Пред магистрала. Или урва. Да бурва. Да телевията най-лошо. Така, тоест, ние изтъкнахме, така, ще ми се да видя как... Макар че те всички са готини, ще ми се някакси да останат по-малко на брой, защото следващата задача е ние тези форми, по-важните от тях, да ги разположим по склона. Т.е. спомните играта Перфектния склон от вчера. И сега целта е не да разполагаме, както преди това разполагахме друг вид елементи, а сега да видим къде, защото това е изключително важно, къде на склона, коя форма ние ще правим от човешки.
язовир и езеро ги имаме, предполагам, и сме уточнили разликата между тях за нас. Да. Добре. Избор имаше някъде? Избор имаше. Въпросът е да е различно от вчера, т.е. сега няма да разполагаме както растителните видове и така, а сега ще разполагаме формите на релефа. Т.е. един пермакултурен дизайнер, къде ще препоръча какви форми, знаеки вече от миналия път къде какво слагаме като растителност. Можете ли да си спомните тук какво слагахме като растителност? Люмерите. Добре, тук... Местните видове. Така че, да, малко те излезаха пионерите на равното. Но айде ще го направим по-хардкор. Да, пионери, ендемични, после... Придана гора. Добре. Овощна гора. Извора, там някъде. Устойчиви зеленчуци. Да. По-малко устойчиви. Устойчиви. Все по-нежните и имащите нужда от хубави условия. Тук, нали? А все по-коравите и издържливите по-нагоре. А пък човека се разполага тук, получава ресурси отгоре и наблюдава и управлява това, което е пред очите му. Това всичкото ще го видите, нали, на терен след обяд. А тези лищата паднали ли са или са махнати? Севар започва сега процес с... Това е разчистването им. Добре. Филип, може под линията да слагаме природните форми и над тях да слагаме... Аз предлагам да се съсредоточим върху формите, които човека прави, ще отговорим нали за ландшафта. Просто исках да ги изкажем и природните, за да намерим връзката, т.е. да разберем, че човешките форми, всъщност ние сме копирали природните, ние сме видяли нещо в природата и сме го доразвили с нашия интелект и сме го опитали да го направим по-пригодно за наши цели, което... И ние като пермакултуристи точно с това се занимаваме. Така че сега да изберем само някои форми. Например, тези, които... Айде да ги почнем. Да, коя е много важна, горе на склона какви форми ще слагате долу. Може би от тук да ги почнем. Айде, кое ще е най-близо до реката? Долу на най-хубавите условия. Коя форма ще сложим? Говорим само за човешки, за произведените от човека, защото говорим в момента за ландшафт. Тоест ние сме вече взели земя, ето това е земята, която сме си купили. Може да има дига. Чинампи, канал, чинампи, дига. Между канал, чинампи и дига. Добре, канал, дига, чинампи. Това нещо да ви говорим. И дига между лехите. Канал плюс дига равен на чинампа. Да, едно. Добре. Т.е. сме единодушни, че чинампата ще бъде най-близо тук, защото тя всъщност ще представлява, както знаем, един водоем, който беше тук. Айде да го закрием на водоема. Нали, той може да има такива брегове, а може да има и такива брегове. Ние кои ще предпочитаме в тази културата? Да, т.е. това ще е водата, това са лехите и фактически това са чинампи. Т.е. ако имаме водоем, ние ще се стремим да увеличим границата. Т.е. тук границата има една дължина, а тук границата има много по-голяма дължина. Фьорд се възползваме от положителните страни. Добре, след това по-насам какво ще сложим? От тези по-основните, нали сега няма да забиваме детайли. Филип, извинявай, ще те прекъсвам, обаче пак не обясни какво е наденицата. Ще стигнем до нея, не си оставим за десерт по-добре. Ами не, сега знам, къде да сложим, като не знам. Ще оставим за десерт, че и намерим някакво. Ами там ще са листите. Не, не, повдигнати. Не, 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 не,
Защото да не плува, ако има някакво преливане. Преувлажняване ще има. Защото първо има нужда да дава повече вода и тя изсъхва, така че ще е близо до водата, за да може да я поливаме. И второ, тя пък ни защитава от твърде много вода. Вдигнатата леха е ваксина срещу твърде много вода. Например, не бяха викали слънце, луна да им дава. Бяха въртели една голяма оранжерия и аз отивам там януари месец да работя, да произвеждаме храна в тази оранжерия и се оказва, че има е толкова вода в оранжерията и ти има влезеш само с гумени бутуши. Моризаще! Еми... През януари... А като кажа, то ще река. Моля? Река. Лехата до река може да се сложи. Да, това си нампите, ако лехите ги направим, нали така. Ага. Повдигнати лехи, в които пътеките им са вода. Ага. И ти можеш да плуваш в пътеките. Да, да береш или да си лежиш в лодката и от перголите с грозде да ти пада грозде. Това е нашия план с Владо за след някакви години. Обаче там как се предпазваш от... много вода, как дренираш. Именно пътеките са ти дренажа. Е, да, ама ако се вдигне нивото на реката и водата ти наводнява, това е да се подходиш. Да, колкото по-застрашен си, толкова растения с кратък цикъл слагаш. Тоест, ако придойде нещо, по-добре ти отнесе рукулата, отколкото ти отнесе маслините. Да, не си ги чакал 15 години да това е ясно, че долу до реката, така или иначе, ние сме изчислили водосбора, площа на водосбора, изчислили сме, ако падне 1000 мм за един ден, какво ще става. Тоест сме получили обем вода за 24 часа и сме направили така, че то да не засяга жизнено важните неща. А това, което направихме там, беше просто, че забих едни арматурни железа, ето толкова високи. Поръчахме дъски. Сложих дъски, след това поръчахме един камион с бали слама и направо поставих бали слама в тая река, на тая височина. И след това поръчахме един тир с тор от калифорнийски черви и отгоре наредих толкова тор от калифорнийски черви. Да, значи ние рисуваме го, това е оранжерията и тук беше под вода. Кажем 30 см вода. Значи първо забих арматури, сложих вътре балите и тук сложих дъски. Напълних почти догоре с бали слама и отгоре сложих едно 40 см перфектна почва от калифорнийски черви и направо засяхме върху това 26 вида кел, рукола, всякакви видове семена. И фактически се получи много успешно, защото на това нещо, въпреки всичко, нали, то капилярно се дига отдолу вода в сеното, но въпреки това инсталирах и пръскачки, мини пръскачки, така че цялото това нещо да се пръска. И още януари месец веднага посадихме всички тези зеленилки, имаше много добър добив. И след това, през края на април, правихме както тук правим, отваряш дупка в зеленината и съдяхме направо домашните досилека следващите неща. Нали, след това това се спадя, пък на доматите и на другите им сложихме капково. Въпросът е, че се преодолява момента с наводняване. Ама като изгния тази слама, трябва много. Ми... Тя се става на биомаса. Тя се става на почва, нали? Ти трябва да влагаш. При така ли интензивна система, когато оранжерията, която ти искаш буквално тонове храна да излизат, съответно ти трябва да вкарваш тонове материя, органика, за да се произведе, нали, още не сме стигнали като велички учители, които в ветера ще образуваме храната директно. А и пермакултурата е пътна там, първо като се научим така на ръка, после ще можем и без. Добре, да се върнем на въпроса тук. Значи сме съгласни, че чинампата всичко е ясно и повдигнатата леха е веднага след чинампата. Тук... Тоест, където не може да стигне вода да направим чинампа, вече минаваме на повдигнати лехи. След това какви форми ще сложим? От по-нагорето терена. Само са равни. Да не ще е пик диги на
Не, няма нова. Ами зависи какво ще рискуваш, нали? Дигата ще е нещо, където след това вече са нещата, които не искаш да ги рискуваш. А пък преди това, нали... След това да приемаш... Това си представя, че натам също има нещо сгради, може също... Хубаво да има някакъв път, да. След това. Пътища, пътеки и нещо, по което да... Да, това да кажем, че ще има пътища по по-ключови линии, да. Алка! И ми тук става все по-малко, равно и почва вече да се дига. Тераси може да се ще почнем с терасите, да. От кой, от какъв наклон има смисъл терасите? Процент. Тоест на 5 метра, на 10 метра. 59% да. Да, ако на 10 метра спада с 50 см терена, ти вече би слагал такова ли? Аз там все още бих слагал повече вдигнати лихи. Това разбира се много индивидуално. Аз мисля, че 15% е там, където... Ми можеш и обочни да сложиш ялоки и други, но можеш и... Въпрос е равничко, сега на равното няма нужда да правим тераси. После става леко наклонено, но е много близо до равното. При какъв процент вече ще има смисъл да правим тераса? 10-15%. Горе-долу 10-15%. Да, 10%. Така че ако е градина овощна, тя търпи тия 10% и може да... И лозата също е върши. Слагаме ли овощна градина тук до реката? Нали малко върши, което е по-нагоре, да? Добре, значи почваме с терасите тук. Има ги някъде си в тераса. Няма да взимам нито един, стига толкова много да взимам. Така. Добре, канал не може да го използваме. Да, за да направим, да направим язовир. Добре, ще има, слагаме канали. Има някъде и дренаж, който също може да се ползва по-нагоре. Добре, значи правилно до реката ще имаме дренажи, канали, ако ги виждате ги... Канал е горе при лехата. Да, горе, да, ето до канала и дренаж също има някъде. Ясно е, че близо до реката ще имаме канали, ще имаме дренажи. Ма заповядай, служи го, като не ще мислим да ставаш, ще го виждам. Така. Дренаж, него ще го сложим тук някъде. До реката. Добре, стигнахме до терасите. Окей, Чакай. Повече от какъв път процент вече терасите ще са твърде амбициозен проект? 25. Повече от 30. Тогава вече има опасност от свлачище, ако почнем да правим тераси. Да, и трябва да са много теснички. Точно така, тераси, значи все по-тясни тераси. Примерно за ред дървета или нещо. Тоест тераса, тук пишем тясна тераса. Значи стигаме тук, вече сме на 30%. Другото, значи сега ние тераси може да правим вертикални тераси, тогава нещо трябва да ги зидаме, да вкараме отново много усилия. А можем да правим и, нали, такива тераси. И ако и на горния ръб, и на долния ръб има дървета, всъщност те вече ще ги задържат. Да. Да. Опитвам се да си спомня някои от главата ми. Имаше една формула тук, която беше за терасите. На каква? Да, 2 към 3 ли беше. Но общо взето, тук имаме, си представяме един равностранен триъгълник и то не е равностранен. Тоест, горе-долу, това е нещото, което се получава при нашата почва, при тази много здрава глинеста почва, която ни води
до ред проблеми, но за тераси е много здрава. Обаче, мисля, че по принцип беше универсалната формула, беше 1:3. Тоест, 3 така, 1 така. Да. Нещо такова беше, да. Тоест, това е здрава тераса, която чрез растителната покривка тук, тя няма да се свлече, дори почта да е по-песъчлива, да е по-богата. Тоест, ако ти искаш да направиш 1 метър денивелация, трябва да предвидиш 3 метра да ти е дължината на тази тераса и съответно, нали, да я засееш с неща. Говорим за такива съотношения. Ако решим тук някъде да сложим и язовир, ето това ще е малък на широчина на площ, но може да е на дължина по-голям. И трябва да се оплае така. Да, те са вече много видове язовирите, нали? Те могат да бъдат, ако имаш 2 хълма, може да направиш 2 стени да бъдат в седловина, язовир с 2 стени. Можеш да имаш, нали, язовир с такава форма, когато е приемано място с паневритмията разлят. Да. Тоест, ние инстинктивно си мислим, че както тук, примерно, имаме дере, изпъкнало дере. Нали, вече познаваме изохипсите, какво ни казват. Това е място паневритмията, което е изпъкнало, а това е тук първото дере, където е богатата почвица. Инстинктивно не искам да правим повече язовири тук, обаче това означава висока стена, голям напор на вода и заплаха от при дъждове това нещо да се разруши. Това трябва да е много по-стабилен. Но ако следваме пермакултурното правило, това сега ще видите на терен и ние извадим водата от тук, много по-хитро е да направим язовир тук, на изпъкнало. Тоест точно под поляната за паневритмия всъщност е възможността за най-голям язовир, който имаме. Тук. Защо? И то защитен, нали? И то защитен и безопасен. Защо? Защото когато правиш язовир на такъв склон, еми ти трябва да направиш е такава стена и от това каква площ язовир ще получиш? Много малка. Тоест тук си направил стена 3 метра и имаш язовир, който е 4 метра. А тази 3 метрова стена как ще обезопасиш, направо е страшна работа. И първо ти трябва супер финанси и много работа да я направиш. Докато ако имаш един е такъв терен, както е под паневритмията, еми ще направиш една стена 1,5 метра и виж колко голям язовир ще получиш с тази стена 1,5 метра, нали, тук ако вкопаеш малко, вече с малка стеничка ще получиш голям язовир, който е много по-безопасен. И освен това, когато придойде дъжд, нали, това са естествените места за евакуиране на водата, т.е. ти няма да имаш такъв огромен поток вода през язовира, който да го скъса. Т.е. колкото и парадоксално ни звучи, ще търсиме най-равните места, поляните, за да си правим там язовирите, а не да ги правим в дерета. Това си е, нали, цяла една наука. Деретата, това, което може да се прави, са такива за забавяне на водата, ако има нужда, да се правят като стъпала, нали, т.е. ти не я спираш. Точно водата, тези стъпала използваме, за да я изведем водата встрани. Да. Той има дори се казва Rainwater Garden, т.е. правим поредица от мънички, съвсем мънички язовирчета, които са чрез тези стени, от които водата излиза и с наклон тук при нас е 1%, на други места ще още по-малък, 0,5%, 1/3%. Ще изведем водата, за да увлажняваме други зони. Това ще ни е фундаментално правило. Навсякъде като правим дизайна, винаги ти го гледаш човека къде е. Ако той е в това, той е застрашен. Ако той е тук, от най-близкото такова да изведеш вода и да му уводниш, да му увлажниш мястото. Тоест ние ще имаме стабилизиране на водосбора, за да може човека да, нали, като цяло да има по-стабилен и по-равномерен дебит, вместо като да се редуват суши и брутални наводнения. И другото е да изкараме водата от
там където има твърде много вода от женската форма и да я да увлажним мъжката форма и да я направим плодородна, да я умекотим. Тоест ние винаги се стремим към балансиране на елементите. Сухото, твърдото и коравото да го смекчим, а твърде влажното, твърде студеното да го хармонизираме също малко да, да го затоплим точно. И така накрая ще постигнем до плодородие, което ще го разглеждаме тези дни, което е всъщност хармонията на петте елемента. Огъня на слънцето, кислорода, защото компостирането е аеробен процес, да, да. Влагата и любовта, четвъртия елемент, произвеждат почва, петия елемент. Добре. При язовирите, тук ще имаме за 1 метър стена височина, ако височината е 1, ще имаме 3 на така и 2 на така за височина 1. Това ти е водата. Тоест, когато правим язовирната стена, за 1 метър стена ще имаме тук 3 метра такова слизане, още по-добре да е облицовано, нали, с камъни или с глина. Да, няма как да не е облицовано с глина, ще пропуска иначе. И тук имаме поне 2, т.е. не правим такава стена. И както казва Зеп Холцер, който е така се доказва в това отношение, ние първо заваряш един терен, първо изкопава тук, докато стигне до глинеста почва, след това започва да наслагва глина, като една единица време копаене на машината има 3 единици време оттъпване на стената. Тоест багер копае 10 минути, слага тая стена върху това и след това половин час кара напред-назад върху тая стена, която трябва да е с точно определена влажност, т.е. ако е суха глината, с мъркучи се пръска, за да може да я компактира. Спуи. Да, защото ако тук имаш, нали, чернозем, отдолу имаш глина, това ти е глината, това ти е чернозема, и ти вземеш върху чернозема да направиш глина на стена, нали, тук да направиш язовир, тя просто ще се хлъзне, да. Затова ние ще махнем чернозема, няма да го има тук, докато стигнем до глината, още по-добре е да го махнем, разбира се, и от самия язовир, защото ще си го ползваме около язовира, са най-плодородните места, т.е. ще го преместим отстрани, за да го ползваме, ще го премахнем, ще стигнем долу до глината и нашата цел е да споим глината с глината, т.е. да почнем тук да изкопаваме, махнали сме чернозема и тая глина, която ще копаем от самия язовир, започваме тук да я наслагваме, тя трябва да е с определено добрата влажност и да оттъпкваме много добре. Така. Всичко това, нали, целта на този курс е да ви даде от тази страна есенциализирани знания, като тия формули, дето има години да ги търсиш, да ги намериш. Но от друга страна просто да ви даде, да ви запали фитило и вие сега да си четете сами. Ясно е, нали, че за тези 100 часа не можем да изговорим всичко. Нито пък аз го знам всичкото, просто ви споделям да стъпите на нашите рамене тук и да продължавате нагоре. Добре. Сега, до къде стигнахме? Имаме тераса до 30%. Къде ще слагаме лакатушите и слоевовете също? Ами там между 30% и 10%. Не, на самите терасите също могат да имат лакатуши. Значи, тераста... Да кажем от 10 до 30, а слоел или лакатуша ще бъде още по-наравно, мога да го правиш. Да. Ти не го можеш да го направиш от 5. И освен това може дори да го правиш до повече от 30. Да, смисъл да. Мисълта ми беше, че през целият то. Защото терасите, както видяхме, те също ще имат някакъв наклон. Ти не може да ги направиш водорални. Айде, нека да бъдем амбициозни. И на всяка тераса може да има лакатуш. Не ти ли трябва много материал, а за слоева, ако е много голям наклон?
Именно колкото по-нагоре, слоева става толкова по-маничък и ти не ползваш материал, т.е. само от себе си и си дава материал. Т.е. това ти е склона, ето ни 45 градуса, да речем. Ти просто мъничко тук изкопаваш и мъничко наслагаш, но това мъничко ще ти даде вече огромна разлика за задържане. Освен това ти ще го мълчираш веднага, ще го залеси. Още в началото ще му сложиш житни и бобови, т.е. ще сложиш примерно ръши, люцерна, детелина, там звездан, всякакви красоти. И той фактически ще ти стане един шубрак тук първо от едногодишни и в това вече ти може да посадиш многогодишни. Тоест, както казахме, на такива наклони ще слагаме пионерни видове. Тоест, да речем, тези малки бобови дървета, които са толкова устойчиви, те първата година ще бъдат на сянка под ръща, т.е. акациите, като ги съдиш, те са такива, а пък ръща е голяма. И те се крият в люцерната, крият се в ръща, после пиоците изяждат ръща, нали, семенцата, изакват се там, това ти наторява, ти дава втори удар и полека-лека, нали, те ще си пробият път. А междувременно ще стане и хръсталак и ще стане естествена поликултура. Тоест ще имаш тая етажност, която сте чели в, нали, в периода между двете сесии имахме да четем за поликултура. А какво значи точно слоевата пръска в нас? Макатуш или живата канавка е когато имаш един терен, който изглежда ето така, ти изкопаваш тук и го поставяш тук. Тоест не е равна ли? Okay. И така водата се стича. И това е равна дължина, нали можеш да го видиш как би изглеждало в... Да, да, да. Той е така в перспектива просто, може. Той е някаква вариация на тераста, но не е равна тераста. Както казахме, от 5 до 45. Не, не, така самия лъкатуш да върви. Да. Той е или по изохипсата, или максимум 1%. Да, да, точно, че... За да, и така можеш да пренесеш вода на огромни разстояния. Това е начина да се стрихме до това. Да си напоиме целите тераси. Това е начина, което отдеве дадахме. Тук като имаме дере, това са изохипсите. И тук като имаме изпъкнало, тези слоеве са всъщност средството, инструмента, с който ние тая вода, вместо да унищожава надолу хората и всичко в това дере, да излезе от дерето и ти можеш да я пренесеш на огромни разстояния. Защото ако правиш 0,1%, това означава, че ти за 100 метра си 1 метър. А не, 1 метър ще е 1% си... Не, точно така, за 100 метра 1 метър. Точно. Не, 1%. Това е 1 метър, 1%. Да, точно така. А значи на километър, за 1 километър, 1 метър денивелация ще ти е 0,1%. Тоест ти можеш да пренесеш вода на 1 километър, губейки само 1 метър. Тая вода ще слезе надолу само с 1 метър. Представете си колко енергия е това нещо. 0,1 не е ли малко, не е ли твърде малко? И това е което пренася водата. Но е и това е което, това ми го е казал Джузеп и аз му вярвам, защото Саникандро той наистина прави язовири и наистина прави слоеве, аз нямам такъв опит, нали аз тук опитвам нещо в малки мащаби, но в това отношение съм теоретик, затова просто се осланям на опита на Зеп Холцер, на тези хора, които реално го правят и той много настоява на това 0,1%, на нас не се струва абсурдно, но това е нещо, което той може да направи за един клиент и да не му рискува огромни инвестиции, живота, здравето и така нататък. Тоест там сериозно се фащат с лазерните нивелири, с GPS-ите и го правят. Така, какво ще е предимство на този слоев? Тая вода, която е тук, вместо да слезе надолу, тя ще покрие ето тук и ще се създаде цялата мелчу влажна зона е така. И често пъти дъното на слоева ние го ползваме като път. Тоест дъното на слоева ти мога да караш там с колата или да караш с ръчната количка или да бъде пътека, защото ти отъпкваш. И отъпквайки му помагаш да пренася вода. Той пак ще попива, нали? Няма страшно. Но пренасяш да пренася, помагаш му да пренася вода на разстояние. По-топлото време ще е по-сух. Изпъкналата част на слоева е твоята продуктивна. Нали, може да не го ползваш като път, можеш и вътре в горната, като тук ще видите най-различни варианти. Ние е най-продуктивен, извинявай, нещо не разбрах. Еми при такъв сух
терен като при нас, най-голодното ще е дъното. Да, и аз така си го представях и за това. Зависи дали ако имаш нужда да съдиш върху изпъкнали, нали? Защото слева е изпъкнала плюс дъдната лека всъщност. Да. Тоест ти можеш своеш видове за дъдната. Много супер се съди в дъдната част повече. Защото ти дори да шофираш по това, нали, това са две гуми всъщност, които са отъпкани, а между тях може да си имаш всичките бобови, нали, които да си ги косиш, да ги ползваш за мулчиране и от мулча от тук да отива на изпъкналата. А съответно на изпъкналата да кажем, че си, нали, на южен склон, примерно, тук на тази част ще съдиш те, които са по-сухоустойчиви, имат нужда от повече слънце, а тук в тази част ще съдиш другите, които имат нужда от повече влага. Т.е. ягодките ще бъдат те тук долу, нали? А пък... Капините ще се обръзят. Да, те... Просто съобразяваш видовете, ами това са принципни положения. Той, казах си ягоди и скъпини, ама пак при различни надморски височини ягодите, нали, много на високо имат нужда и много на север ще имат нужда от южно, много на юг ще имат нужда от влага, просто елементите, стремим се да уравновесим мъжкото и женското начало. Един въпрос е по това, ако примерно наклонът ти е много малък, както ти казвам, от 5% и терасата ти е много широка, тогава слеловете ще са много по-нисички, така да го Тогава няма да съдиме по тях, може би, ами само в долната част да сложим. Ти постигаш този ефект, че това нещо тук е увлажнено, и постигаш ефект по този начин да задържиш вода в мястото, което е фундаменталната цел на пермакултурата, да заредиш подпочвените води и да имаш и ти плодородие, правяки това. И третото е, че може да я пренасеш пак надалече. Просто пишем Дейвид Холмгрен или Джеф Лоутън, Суел, Чичо Джеф, има много видеа, той не отказва като го канят, има и всеки други агенти, дето го канят, той ходи, обяснява, има безброй такива и наистина са приятни за гледане. А пък по-есенциализирани, може да идете, нали, на нашия канал, там са подбрани такива, дето да ти дадат. И разбира се, Андрю Милисън също не е останал по-назад в цялата тази работа. Брат, това също се използва и за чисто пренасене на вода. Примерно, ако водата не ти е в мястото, т.е. тия слоеве не ги правим с цел да влезе в... т.е. да правим на самия слоя оградиния ми с цел, ако това е над мястото, както в случая, нали, имаме гора над нас, да насочим водата в тази гора, да ни дойде в мястото. Абсолютно. Т.е. там вече не е целта да се засажда вътре в слоевете, ами единствено за насочване. Те ми бяха комбинирани, защото засаждаш и те така ли че сами ще обръста, защото ти създаваш, нали, подходящи условия, създавайки подходящи, така ли че растителност ще има, така че това не сложи вече с някакво да го дадеш след това. Но ги прави по-устойчиви. Но това, което е възможно, примерно в твоя случай, от това изворче, което е на пътя под Сониовата къща, чак до вас би могло да се докара вода, нали? Защото в гората над мен е де-факто има такъв слоев от самата гората на Правен, което дъждовната вода се стича и реално може да се насочи. Да, т.е. с много забравяме, т.е. не забравяме, че максималното наклон е 1%, от 0,1 до 1%. А това, което е при тебе, е предпазване, като се сурне водата, то е много по... Тук ти е къщата и то е така направено. Да. Нали? Целта на това е да предпази къщата от води. Вече се сурна води... Не е естествено, ами някакво не е направил. Не, това са го правили на бай, ми го прадедите. Ясно, ясно. За да може като... Като си има прича, то това е било голхълно, обезлесен. Да. И ти си представяш като имало дъждове и те са решили като си правят там къщичката да инвестират да направят тази огромна на ръка е било тая. Earthwork, нали, тази, да. Този ландшафтен труд, за да... За да не замине къщичката, като я забравя стена. Така. Добре, продължаваме си с кое къде ще слагаме. Това мога го изтривам вече, предполагам. Да. И си стигнахме тук си е нашия склон. Ето го склончето. Казахме тераси, тясни тераси. После казахме лакатушите. И може ли в нощ, ако има? Има ли го?
Айде да ви го повторим. Е, при под картината. Така? И се качваме нагоре. Вече по хълма. Разбира се, резервуари ще е добре да, да имаме в по-високите части. А там резервуар тип кладенче или като какво, или за събиране на какъв резервуар? Някакъв резервуар, така че да имаш, като сигури резерв от вода горе. Дали можеш примерно да изпомпваш вода от тук и след това гравитачно, както ние имаме, нали, от сондите, има тези цистерни горе качени, изпомпва слънчевата енергия вода и след това се полива гравитачно всичко. А къде бихме сложили хладенец? Точно. Където има подпочвена вода, там ще е хладенец. И там какво беше на ки точката, са изворите обикновено, то там някъде... И където намериш вода, там купаваш хладенец. След това ще намерция. Да, това ще сме добри. Може да ти е дълго, може ти по-бързо. Язовир ще правим ли? А ти нещо беше споменал за когато има такъв наклон, нали, и на дълбочина няма вода, за някакви кладенчета от труда на 3-4 метра, които да са просто... И сега ще ги кажем, сега тръгвам да не се добре. Бавим. Така, стигаме до наденицата. Тук по-нагоре може да слагаме наденици, е така ще ги отбележим, което е следното. Значи си на стръмен терен, такъв вече или терен, който дори да не е толкова стръмен, той ти е в зона 4 и ти няма да инвестираш там да правиш тераси, дори и слегове няма да, да, или за момента няма да правиш слегове. Въпросът е следния. Имаш, нали, този склон. Не е нужда да е стръмен. Имаш, да речем, трева и храсталаци. Само малко ли чакаме Иво, че тя много държеше за наденици. Идем бързо. Наденицата. Чакате. Да, да. Наденицата. Так, казахме, че това е на терени, които или са по-много стръмни, или са ти в зона 4 някъде, където ти няма да инвестираш да правиш лъкатуши или пък тераси. Тоест, в зависимост от това колко е бедна почвата и каква е растителната покривка, то ти имаш заварено положение, трева и разни храсталаци, да речем. От тези храсталаци, разбира се, избираш което ще го присаждаш, облагородяваш, което ти трябва. Но принципът е следния. От една част от терена, или такава линия, всичко е в перспектива, нали, от терена. Една линия, да речем, примерно 3 метра, ти ще окосиш всичката трева, храсталаците, които не ти няма да ти се ползват, ще ги наситниш и ще ги направиш на две такива наденици. Тоест, буквално с греблото ги събираш, те се оформят, ти като стържеш с греблото, ти се оформя една и до нея още една. Тоест се получава е такава форма. Това ти е почвата. И ти ето тук, вътре ще слагаш семена или ще съдиш устойчиви фиданки и така нататък. Просто защото тези две неща са фактически ти първо си слагаш мулча и след това съдиш вътре в мулча. Та двойна наденица ти оформи едно плодородно местенце и също, колкото и малко да е, нали, ти има сцепление тя с земята, освен това ти можеш да избереш тези наденици и тук имаш някаква трънка, де ти реши да оставиш примерно една дива круша, която ще я шладисвам после. Тя ти играе ролята на колец, който ти държи наденицата, вятъра да не я раздуха. И тя пак ти създава това едно мулчиране, което са всичките благотворни ефекти, нали? И съответно ще има увлажняване. Това са две наденици, които са между 0,1 и 1%, може ли да са и абсолютно хоризонтални, които са по изохипсите. И това е най-простия начин, като не мога да направиш, нямаш капацитет да направиш друга някаква форма на релефа. А той я изпъква Саникандро и отделя като отделен вид, просто защото тя е много актуална, защото и всъщност има много-много места, където ние нямаме капацитет да направим друго. И, например, решим да правим доброволческа акция за един уикенд горе в изворната ни зона, защото кой в своя водосбор от 30 квадратни километра ще направи нещо сериозно, нали? Но можем да правим системно пролетесен такива акции, как да събираме доброволци и просто платиш на някой да мине да укуси
и ти след това с доброволците да правиш наденици и тук да поставяш, да речем, на фуколка тея seed bowls, топчетата с семенцата, където да... Тоест, това е микро-микро-реле. Това е микро-микро-реле. Да, да. Точно какво представляваш, аз не мога... Само, някак ще обясни ли за Кирил? Сиромашки... Сиромашки слоев. Сиромашки слоев. Аз така и не го направих. Това, което... Знаете ли какво? Е, сега като се разхождаме, ще направим две наденици и така ще стане със сами. Да, да. А тия над паневритмията, това ли са наденици? Те са гигантски наденици, да. Да, те са така, просто вместо с сено са направени с борови колони, да. Но ще видим да че... Наденици е доста тъп термин всъщност. Много е смотан, да, моля ви си изберете да направим някакво нормално наименование, така и така ще го правим. Соева наденици. Фрънзелка е сладко. Фрънзелка е по-сладко от наденица. Фрънзелка е много чек. Да, често. Ама пълнозърна съм малко. Да, да се сигурно с първо да е наденица. Зърна влиза фрънзелка. Така, по същество, то се намира тук. Това е мълчирана. Това е просто правиш мълчирана линия, но ако направиш две мълчирани линии, между тях остава място, ето това са ти две мълчирани, дебело мълчирани линии и между тях ти остава място, ако ставаш семена или устойчиви фигари. Да, и като използваш от тия 3 метра материала, да го сложиш там. Дали ще са 3, дали ще са 10 или ще е 1, зависи от това колко материал имаш. Тоест, ако място е бедно и тревата е хилава и малка, фрънзелките ще са по-нарядко. Нали? Защото искаш 10 метра да обереш органика, за да сложиш на тези 50 см. Ако е по-богато с голяма трева до кръста и така нататък, може да си позволиш и на всеки метър да направиш. Тоест от това ще зависи колкото... Колко пак се използва за задържане на вода, за... То е микро-микрорелеф, да. То задържа вода, то кара водата да попие навътре в почвата. То създава благоприятни условия за тези семенца, които ти ще сложиш вътре. И не изисква най-малко усилия в сравнение с всички други ландшафтни неща. Което е също предимството, което ни го изстрелва. Тоест просто някаква повдигната повърхност, примерно мулч. Да, да. Най-малко усилия, най-малко мулч. Нали, ако косиш на ръка ти, дори само като косиш, ти естествено го образуваш от тази страна. Да. И... Вече на последно място е съденето в линии. Затова го оставихме него. Защото ще съдим в линии, но тогава, да речем, ако погледнем от тази страна на склона, ето това ни е изохипсата, тук ще съдим в линии по този начин, но отново дали на ръка, дали какво те ще, аз им казвам усмивки пък на тези. Ние винаги ще, но когато правим при масовите залесявания, елате на 23 ноември, мисля, че ни е датата за тази есен, да залесяваме. Та и ние купаем на ръка, сме 100 души, залесяваме видове в гората, но пак ти винаги се опитваме да направим едни мънички, такива форми на релефа, т.е. ти от тук изкопаваш, за да изкопаеш ямка, поливна ямка за дървото, т.е. в... Като пада водата да се задържа там. Да, в разрез това изглежда така, това ти е бил склона, ти купаваш на склона, изкопаваш ямка и правиш фактически един лъкатуш, обаче той не е по изохипсата, а има формата на усмивка. Само за дръвчето. Само за локалното дърво да му обере водата, даже ако можеш и по-широка усмивка. Колкото по-широка усмивка направиш, тук да така, толкова от по-голяма площ, то ще събира за това дръвче вода. Това са чаши. Да, поливни купи, чаши, купи. Ямки, да, да. Но едно е да направиш само купа, нали, както ти е склона да има само купа, а друго е купата да е съчетана с усмивка, т.е. материята от купата да е в един всъщност малък слоев, който също мога да засадиш с бобови и житни, така че дървото да е на сянка първото лято и така нататък всичко да казах. Ами това е, приятели, 10 минути подготовка и се приготвяме за... Един час, час и нещо разходка. А какво ще анализираме, ще наблюдаваме? Да, ще качим горе на върха, близо до върха и ще слезем надолу и ще наблюдаваме форми на релефа, създадени от човека или създадени от природа. Тоест всичките тези неща ще опитаме да ги открием на терен. Към дома ще гледаме ли нещо или на вършния?
Не, първо ще се изкачим нагоре и после... Защото аз съм бавна нагоре и като задълнявам. Тъй като започвам от пътя, нали си сещате пътя, който е горе, оттам ще почне. Точно ако искаш мога почне да се изкачваш и горе на това. Ама къде точно на пътя? Ей, ще си чуем. То е, понеже е хоризонтала, по ключова линия, не е трудно да се върви. А за това ли си чакаме след 10 минути? Да, след 10 минути може да тръгнем от тук. Не, въпросът е към панели. Къде ще качите? Да, да, добър въпрос. Къде ще качите? През панелитната нагоре, да. Значи върва към панелитната, виж ме настигнете там.